Три сигнала и точно толкова жалби постъпиха в изборния ден в районната избирателна комисия във Видин. След извършена проверка от страна на РИК, не са констатирани нарушения на изборното законодателство по нито една от трите жалби. В две от жалбите се излага твърдение за допуснати нарушения на изборното законодателство. Едната и двете касаят секционните избирателни комисии, преместени от квартал Нов път в 7-то училище в град Видин. В едната се твърди, че избирателите се извозват с организиран транспорт, за да подадат вота си. В другата се твърди, че пред секционните комисии има струпване на хора, които създават безредици и пречат на избирателите да упражнят, на секционните комисии всъщност да си свършат работата. И двете жалби са подадени от коалиция Продължаваме промяната, Демократична България. След извършена проверка се установи, че избирателите от квартал Нов път се превозват до секциите, които са на територията не на квартал Нов път, а в град Видин, с транспорт, осигурен от община Видин, за което има издадена заповед, мисля, че беше май месец. Сирч община Видин организирала транспорта на тези избиратели, поради което РИК прие, че не се установява нарушение. Третата жалба идва от кандидат за народен представител от политическа партия Величие. В нея се твърди, че в една от секциите в града, при сгъване на бюлетина от един от членовете, се оглежда вота на гласоподавателя. След извършена проверка не се констатира подобно нещо да се е случвало, но въпреки всичко на избирателните комисии на територията на област Видин отново обърнато внимание да спазват изборното законодателство, да прегъват бюлетините по установения ред, за да не създават впечатление, че извършват нарушение, което всъщност не е така. Обстановката е спокойна към настоящия момент на територията на целия ни изборен район. Нямаме други жалби, сигнали за нарушение и подобно. От районната избирателна комисия отчетоха забавяне при гласуване, което се обяснява с двата избора, които трябваше да направим за Народно събрание и за Европейски парламент. Факт е, че изборите са ни две в едно, провеждаме два вида избор по едно и също време. Малко по-бавно става самото гласуване. Имаме два избирателни списъка, две бюлетини и избирателите. На избирателите, както и на комисиите, им отнема малко повече време, за да си свършат работата едните, а другите за да си подадат вота, което е съвсем обяснимо, но няма никакви проблеми към настоящия момент. Спокойно премина и приключи изборния ден в областта, отчитат и от областната дирекция на МВР във Видин. Създадена е била необходимата организация за полицейска охрана при транспортирането на изборните книжа и материали от секционните избирателни комисии до районната избирателна комисия.